Те един бутон намерихме само. Намерих един и аз. Да го пускам ли? А? Не го пускай. Че бащата ми. Чакай, не го пускай. Що? Искам да видя... Добре, трябва да намерим още един. За сега сме намерили два. Тук при мен има, тук при мен. Мамка, алан съм. Аз скрих се. И аз се скрих. Добре, намерихме два. Трябва да намерим още един. Защото третия е тук в края. Третия, мисля, че знам къде ще е. Добре. Че го видя където чехал. При мен е, знаеш. Ми ще го изчакам. Какво там, където са отворени вратите, няма бутони, нали? Да. Това е там майка ти дева. Умрях. Насрах се. Пробай си сам да го минеш. Как върви? Как върви? Добре. Добре. Тук ще да ги взема всичките. Тук. Брат, виж, че буквално ги намерих всичките. Знаех, дори си направих пътека откъде да мина, брат. И този шибаняк не се беше преместил там, където аз трябваше да отида. Тук няма бутон. В смисъл, отворените врати нямат бутони. Не, знаеш какво? Затворените врати нямат бутони. Добре. Тук това няма. И тук няма. Да, аз просто ги виждам от... тук има един, добре, тук е единия. Знае, че моят чудо ще бъде там. Не, няма. Тим да видя дали има бутон. Няма бутон. Тук го няма. Добре, тук няма бутон. О, мога да го активирам то в металната стена.
Не дай, не дай. Добре, значи сега единия вариант е да се в този край. О, виждам го. То май ме видя. Скри се някъде. О, пък. Помря ли? То се бъгна. Не. Той се бъгна в стената. Някъде при мен ли или не? Че е също така. Не, тук. Да, ето сега не е шанс. Не, то... Чакай, ти... Там няма нищо, ела. Там има един бутон. Да, ама той е финален. Ела насам. Чакай, отиде чудовището. Насам дойде. Тук внимавай някъде тук. Тук има един. Окей, значи... Пускай го. Пускай го. Можеш ли да отидеш в... Я се опитай да отидеш в една зелената стая. Метално? Аз ще пусна това. Да. Като си там, опитай се да стигнеш до там и като си там ми кажи. И гледай да не умреш. Не, ще гледам. Там са. Ма, я го включи. Сега чакай. Добре, той ги включихме. Трябва да намерим още един. То финалния. Ето го тук. Отивай към финалния. Идвам. Отивай към финалния. Не, аз умрях. Как ще ми изкочи това чудовище баш прем? Не знаеш къде е финалния ли? Ето, дай газ. Нямам стамина. Не, what the fuck, тук трябва още. What the fuck? О, ти нямаш стамина тука. Не, имам. Добре. Взел съм си енерджи барове и такива имам. Ама тук не мога да разбера какво правим. И аз обърни се да снимам да видим какво се прави тук. Не бе, върни се бе. Излез тук бе, отиди там към... Чакай, стой мирно. Чакай. Тук беше някакъв код. Чакай. Не знам, дай напред. Виж. Добре, колко реда имаме? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6-7. 6 реда имаме. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Добре, това да е паролата ли? Чакай, ето, чакай. Това май кода. 4-1-6. Я чакай малко. Стамията си гледай. 2-1-6. Ма не, това и преди беше така. Самината ми е добра. Какво беше? 4 май. Не съм сигурен. Четири. 4. 1. 6. 3. 1. 4. 4. 1. 6. Hey, no way. Браво, бе, машина. Добре, че си ти. Добре, че си ти. Ми свършва стамината. Escape level 188. Какво се прави тук? Аз ще умра. What happened? It must stay low. What минал? Ало, мамо. А ти спиш ли, ма? Не игра.
Не съм хидратиран. И той аз умрях, айде. Работи си. О, не. О, това беше отвратително ниво, човек. Ние с бровчетни тук се отказах. Тук дори не те помня какво трябваше да се прави. Колко нива сме? Значи... Не знам колко ниво. Ма това ниво е отвратително, тук ще си умреме с тебе. Паси майката, това е 10 минути ниво. Това ли? Това е много дълго ниво, бе. Това ли? Чакай, седи. Да. Брат ми с бровчет ми стигнахме на тук и 2 седмици съм Lock the doors behind you. Hello, for this video, this part have to turn 3 computers to get the next part. Okay. Show you where to go. И в къщите има чудовища, да знаеш. Има и едно голямо, което обикаля. Чакай, че го изпускам на къде тръгва. Тръгва на там. Ама той има някакви... Брат, той има някаква все едно като Infinity Stamina. Аз слезнах в някаква къща. Няма нищо. Е, тук има чудовище, мамка, не сега ще умра. Go to that place to get to this one. Now someone get. I still be in that place. Не, буквално в моята къща има чудовище. Не, ще умра. I'm trying to get out. Гледай го мърща как обикаля. Гледай го мърща как обикаля там, бе. Bro. Марто, къде си? Марто, къде си? Тук съм обаче... Компютъра... Какво? Мале, настръхнах целя. Какво слушаш, бе? Не знам. Майка ти дева, как си сте? Господи, това просто вързачи да сме на нещо да видим. Някакво околата. Да, бе. Едно голямо обикаля, нали? Аз ти казах, ама. Аз ще умра от стамина. Аз не знам вече какво да направим. Трябва да нам включим едни лаптопи. Трябва да включим едни лаптопи. После като ги включим трябва да ще отключим една друга част. И след тази част трябва да направим още нещо и след нея... Я, тихо. Тихо, че не чувам дали вкъщи има чудовище. И от тук защо ме свещи, бе? Майко, настрехвам, човек. Аз знам в коя къща има компютър, да знаеш. Да, бе, той има едно като карта, която ти показва къде има компютри. Къде е тази карта, бе? Там в центъра. Да. Като ги хакнеш всичките компютри, там отключваш този център. Get into the basement. То добре, като ги открием тези 3 компютъра, Е, тук има една върта. има сейвинг, спокойно. Та се умирам. Умри за да ги направим по-бързо. Ти умря ли? Мгм. Сега умирам почти накрая. Кой е това? Esperado.
чувствовать тебя, чувствовать тебя. Мгм. А what the fuck? Влади? Да. А, Това е виж друг къде ни спаун. спална. Това е друг спаун просто. Да. Виж. Виж. Добре. Аз отивам за тази къщичка. Виж, Влади. Да. Виж, аз отивам за тази къща. За тази къща е тук малката, в най-края. Та, дето е в най-края. Най-ясно. Да. Да. Не бе, да. Не бе, Ти да. отиди. Не бе, да. И двамата Дай са. уния двете. Добре, дай уния двете. А, Чакай да ги видя кои бяха. Не те двете. Добре, е оная. Аз отивам за оная. Аз съм завел на... Не. Сега вътре има чудовища, мамка му ще се насера. Ма не си хаби 100 минута. Мамка му тук има чудовище. Да, вътре в къщата има. Ма то стои тук на вратата и кемпи. Ма човек то стои тук и кемпи. Уби ме. Стига, бе. Ама не разбирам какво трябва да стане. What the fuck? Добре, като вляза в къщата и къде да ги намеря тези компютри? Не, той е на горния етаж, и сега ще умра, не. Ето, спри с тази музика, моля те, не ми се слушай. Браво. Добре, още един остава. Два де. Да. Това дето аз бях там в една къща, а мога да отидеш да го хакнеш. Обаче не знам на горния или на долния етаж се намирам. Има ли чудовище там? Да, едно е. Ето, то ми е ясно, че е едно. Има. Коя къща беше ти? Там виж, Ная, да. Тази? Да. Марто... Много мразя игра страшни игри. Не бях в тая, да. Или не бях в тая, what the fuck? Фета си бил. Фета май си бил, нали? Ето, тук има чудовище. Не е тук какво. Ето! Не! Уф, Ти затвори вратата. то трябва Добре, сега. Ти искаш ли да го направим двамата? Брат, изкарах Да. си англите.
Аре, Чакай сега. То е същите май къщи. А не! Брат, компютрите се запазват. дали? Да, ела в тази къща сме. Запазиха ни се, сега остават още само два. Ох, майко, насрах се, човек. Чай, че тук има тъпо чудовище. Къде бе? Е тук. Не бе, не е тая къща, бе. Това е тази къща, бе. О, вътре! Да, бе, аз... Видим как кемпи тука, бе. Да, бе, аз това ти казвам, че кемпи. Мога влезем отзад и отзад има. Ти ли искаш ли да направя нещо, да рискувам? Не. Не, дей. Няма, всъщност няма тук. Трябва да рискувам. Ще умра и ти... Не. Чакай, ще го изчакаме. Ма той си и тука, виж го изрода. Изчакай го. Няма ли дни, бе? Не мога да затворя, бе. Стига. Но той кемпи там, бе, брат. Да вляза ли? Не, седи. Той няма Това да ще мръдне. Няма да мръдне. Ще мръдне. Няма да мръдне. Седи малко, да го знаеш. Качи се нагоре. Ей го компютъра. Идва. Не, видяме мършата, не. Компютъра е долу. Как ме чува, брат? Внимай, окото идва. Окото моля ме вие, като съм клекнал. Не. Ей, са идва. Пусна ли го? Да. Обаче ще умра от стамина. Умирай. Чакай, че аз си светнах лампите малко в коридора, че насрах по едно време. Его окото. Къде? Пред мене. Няма, аз умрях. Още един магистър. Само един ни остава. Би трябвало. Да. А къде е? Там в най-крайната къща. Да. Пазих ги стамината, не дей. Тича.
Беше в една къща, беше най-трудно, защото това чудовище беше много, много бавно и много такова ще обика. Окото идва след тебе. Дори не го усетих. Идва след тебе, да знаеш. Той ме уби. А. Ей. И ме нози. То странното май, че това око там първо почва. Как го изчакаме май. Май да. Мале, много съм гладен. Тъй ще си поръчам домина, само то стана късно вече. Да, 11:30. Абе, ти къде си? Към къщата. Да, е там малко. Кликни, кликни. Той така обикаля, да. Тук дано няма чудовище. Има ли? Не. Хаквам го. Я гледай, бати компютър. Мани. И с слушалки ни. Периферия, бате. Утек. И всяко. Отиваме в средата. Нали? Так не има око. Къде е, бе? Бе, няма го, бе. То се чува като има. Ой, аз ще умра от стамина. Марто, къде си? Направих сейфа. В мазето, нали? Мгм. О, тук не ми харесва, да знаеш. Марто, тук не ми хареса. Изгледаме това видео. Knowing how to deal with emergencies can greatly reduce the risk of accidental contamination. Whenever you enter the laboratory, be sure to locate the emergency safety shower, as it may have been moved to a different area. In the event of an accidental contamination, instruct the affected person to stand in the middle of the emergency platform on top of the footprint. The platform should automatically close to ensure everyone's safety. Next, make sure the filtering unit contains 4 full bottles of concentrate. If some of the bottles are only partially filled or missing, place a new bottle in its spot. You'll know that the unit is ready when all 4 lights are green. Now you can push the emergency shower forward until it's locked in place and can't be moved anymore. At this point, you can rotate the handle on the shower to activate it. Има крowbar, взели го? Remain
взе го. automatically open up. И аз ще ми го дадеш ли? Да. Manually opening the platform can cause harm to the affected Е, ти person една or напитка да others. ще умреш. Please make sure to clean the equipment Ето and е. replace all the materials before leaving. Не, седи, тук има чудовище. Трябва да го вкараме там, нали? Трябва да го вкараме в това, нали? О, идва. Еба майката Путкин къде еба. Брат, как точно там къде трябва да е? Трябва да го викнем в това, в клетката. Трябва да съберем и 4 бутилки. Чакай, седи малко. Ма първо трябва да го чудо, ще го вкараме в клетката, бе. Коя клетка, бе? Е, тая ела. Е, в тази клетка трябва да го караме до е тук. Къде си? До е тука. Да бе, ама първо трябва да съберем и 4 бутилки, ела. Чакай, стой. Какви бутилки? Аха. Намерих една бутилка. Къде? Две бутилки намерих. Как изглежда тия, че? Ми някакви бяло с сина капачка. Сега ми казвай къде е чудовището. Тук е при мен, майка ти да еба. 3 бутилки намерих. Трябва да намериш четвърта. Четвърта, като намериш, отиваш обратно. Дай Внимавай. Чудовището е тук вляво, внимавай. Последния път там беше. И сега ще умрат, няма как. Не! Крий това шкафче. Тук влез има шкафче. Не това. Как ме хвана толкова бързо, бе? The footprints trap him, get 4 bottles. Бате, как ме Где хвана то? толкова бързо, бе? Май трябва да ги намерим всичките и трябва... Добре, 3 от тях знам къде са. А, те ни се запазват, Окей, супер. Окей, виж са. Тука... Трябва да намерим още една и тук, виж, после накрая тук трябва да го вкараме в тази клетка. Точно това да ти каза. Някъде при мен е, да знаеш. Влезна при мен, да знаеш. Седи. Седи там. Не го такова е. Каширал съм се в един ъгъл. От пък не намирам четвъртата. Аз го... Той е при мен. Буквално е тук в ъгъла, човек. В ъгъла, бе.
Подминаме, подминаме, подминаме. Не, видяме, видяме, не. Много гадно. Билите. Да, умрях. Тук не влизай, не влизай вътре, не влизай вътре. Ма по-интересното къде е четвърта бутилка. Тук умрях, да знаеш. Няма тук нищо, няма нищо тук, няма нищо тук. Проверил съм. Чудовището идва, скри се. Има майка. Чакай. Чакай още малко, ще чакай. Я си виж стамината. Няма отпора инвентори. Давай, излизай. Влез тук има другата врата. Стамината ми е пул. Другата врата. Там няма нищо. Трябваше. Скри се. Давай. Дай малко напред. Давай. Дай тук вляво, за тебе. И тук няма. Как така е четвъртата? Не знам къде е четвърта, аз това се очудих, че няма. Не знам къде е четвъртата. Жив ли си? Мгм. Тук гледах няма нищо. И там няма нищо. А в средата е. Значи. Ти в средата аз бях там. О! Скри се. Жив ли си? Не. Умря ли? Май не. Жив ли си или не? Да, жив съм. Майка ти деба, как ме изкемпи, what the fuck? Човек, обърнах се, погледнах цялата стая, нямаше никой, тук е. Малко. Не знаех, че е тук. Ма къде е тази бутилка шиба, бе? Директно в средата влизаме, айде ва. Чакай малко.
What? Може би сте бъгнали или какво? Не знам. What the fuck? Не, средата няма бе, брат. Няма я. Не знам къде е. Добре, а ти нещастник такъв да е, брат. Той се в края. Да, виж от другия изход излез. Ти, От другия е там, да, ония. който? Не, ония, да. Зад тебе, зад тебе, зад тебе. Ама аз оттам дойдох, оттам дойдох. Да, отиди там, отиди там. Пускай отидеш да види наляво. Ти еба, майката да ти еба. Его и бързи да го еба. Седи. Седи. Чакай, че спря. Чакай, стой там. Отвънка ли? Да, идва към те. Какъв е това рейджбейт? Какъв е това рейджбейт? Я... Тентъра... Тентъра взели тая бутилка, където беше до него. Там до... Той беше легнал на втората маса. Къде бе? Влез в центъра. Да, ти си я взел. What the fuck? Вали? Виждам. Марачи хуй. Какво? What the fuck? Ма, човек, насрах се, бе. Добре, ти колко бутилки откри? Ти откри 2 в офиса, нали? 3 в офис. Там 2 в средата, не 2 в средата си открил. Ама нещо май се е бъгнал, what the fuck? Няма я, ние проверихме навсякъде. Нещо ни скамна играта. Майка му, влиза в средата, да знаеш. Окей. Е, добре, къде е? Аз съм тука, човек. Няма, what the fuck? Има само един кролбар. Е, ако не е в средата и не е в тези двата края, къде може да е, what? Няма е тука, нали? Не, Знаеш, че май се е бъгнал. дали? Да, нямам в инвенторите си нищо. А, ето го този чувайбър. Уби ме. Май се е бъгнало, не знам. Ето я! Сега на къде беше... Е, там, да. Не, от тази страна излез, да, от тази страна излез, че той е... Не, назаде. Няма го, давай. Бързо, тук вътре. Служи я. И сега се опитай да го докараш тука. Буквално да те гони. Не е тука. Чувам го обаче.
средата. А не, от другата страна, от другата страна. М. Давай, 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 давай. Давай до края, до края, до края. Браво. Чакай сега. Ти сако. Виж ето, чакай, върни се. Ай, това е. Виждаш ли, е това, да, е това. Ма трябва да го избуташ. Къде? Какво трябва да бутна, бе? Качваш се, къде да знам? Ето. Аре бе, ти го бутна. Не го? Така. Та трябва го... И сега? Марто, какво прави? Марто. Марто, чуваш ли ме? Марто. Що не лафиш, бе? Какво трябва да правя? Кажи, какво трябва да правя? Чай, че нещо става. Моята се става. Ма къде трябва да ида сега? Абе, брат, нещо ми става с компютъра, what? Трябва само се върнеш, там където пише, там където началото, там където изпълнваш като време. Трябва назад да се върнеш. И? И после от там трябва да се върнеш назад към... трябва да се върнеш отзаде към следващия свят. Просто се връщаш назад. Минало. Не си го минал. Сега ще спална в другия свят. Трябва да излезеш от къщата. Да, Като излезеш от градата, излизаш от металните решетки, веднага вляво. Чакай. Като излезеш от къщата, завиваш наляво, в смисъл, като излезеш от оградата, металната ограда, завиваш наляво и се движиш по металната ограда. Да, и? Пък завиваш надясно, докато се отиваш до края на металната ограда, завиваш надясно и продължаваш докато свърши металната ограда. Но не тичай. Значи завивам, като изляза от оградата, завивам наляво. Да. После, като свърши оградата, на къде? Като свърши оградата, пак наляво. Да. И после продължаваш направо и завиваш леко наляво и отиваш към оградата, към изхода. Само наляво. Като... какво? Викаш само наляво ли, бе? Да, бе, и после като минеш оградата, нали, като стигнеш вече назад, ще даваш леко наляво, трябва да намериш една порта. Видях я. И там слагаш картата и си там. И си минал никога. Обаче нещо ми става с компютъра, what the fuck?
Ресни го. Да, това направих.